Една го прави направо, ръката ми тотал ще една. Едно участие там 30 много храм, той има 130 много високо, един Сашко има, надежда. Сашко, да, с една петър. Това малък ли е то? 20 години. Едно по-малко. Там си имате. Да. Ти го да не знаеш касета, бе? Коучинг. На това децата продължават да се спорят. Пари трябва да правят, деца трябва да правят. На кой май? На Гелес? Градът май на 100 Един старт, не нещо. Не ми хубаво. Децата в момента е много стролял по-малкото и много по-време вече един дълъг такъв. Малко отреперение, то може с 100... Да бе бяха един набор с... Ще много чека това връзка, много малко, с главно така на 7 чешки се пускаше. Не, Милен. Не, как се правиш. Има вече момче. Аз се сещам за двамата, тъй като баща ми е малко професор, да е възрастен, да там показва не, май не за гел, един силно с една синя порта твой. Горе-долу имам представа за някакво визуално, ама... Ако ти да тренирам, не да си говорим нашата. Нещо допинг да взимам после след тренировка. Не е много, да вече съм. Аз сега съм по точка там. Само и след като тренирам. Направим с 20-30 рук. Аз я ли съм поставя?